Ето ни отново на езеро Панчарево, където над 240 участника мерят сили в различни дистанции на най-бодливото състезание от Роял сериите – Кактус Рън. Няма по-лесно достъпен и икономичен метод за здраве от това да обуеш гуминките и да избягаш своите първи 100 метра от пътя към дълголетието. Джогингът отстранява стреса и наднорменото тегло, подобрява общото здравословно състояние на организма. Освен това може да се практикува навсякъде, в парка, на стадиона, на плажа, а дори и на улицата. Както всеки друг спорт, тичането също крие риск от травми. Затова преди да започнем да го практикуваме, нека се запознаем подробно с правилата за здравословно бягане. Кажете ни за кой път се включвате в подобно състезание? Преди малко ги смятах, мисля, че май пети ми се за тази година, тази година почнах. 5 или 6. Какво ви накара да се запалите по това хоби? Аз по принцип се занимавам с ориентиране, така че той е близко до моя спорт, нали, който се занимавам. Приятно ми е да тичам след природата. В коя от трите дължини ще се включите вие? Средната на 14 км. На кои състезания сте участвали през тази година? На Локорско, Банкя, Желява, мисля, че беше, и Владая. Къде се представихте най-добре? На Владая и на Желява, мисля, че бях в десятката. Тоест взех някакви точки. Какво представлява за вас бягането? Какво ви носи? Удоволствие. Изисква ли се някакъв по-специален хранителен режим малко преди състезанието и съответно физическа подготовка? Аз не се занимавам толкова професионално. Не спазвам някакъв специален режим. Че като цяло общото спортувам за удоволствие и не може да се каже, че правя кой знае каква подготовка. Какви са очакванията ви от днешното състезание? За първи път бягам тук, просто ще ми е интересно. Нямам някакви очаквания за класиране или нещо. Просто здраве и едно удоволствие сред приятни хора. Да, точно така. Успех! Благодаря. Доказано е, че най-голям оздравителен ефект има бягането от 30-40 минути, 2-3 пъти седмично. Времето на деня няма значение. По-важни са постоянството и последователността. Бягането трябва да се редува с дни на почивка или слабо физическо натоварване. Не увеличавайте разстоянието с повече от 10% на седмица. Рязкото увеличение на натоварването повишава риска от контузии. Вместо да броите километрите и разстоянията, засичайте време, през което тичате. Намерете най-комфортния ритъм за вас. Ако искате да увеличите натоварването, добавете няколко минути повече, но без да увеличавате скоростта. Кажете ни за кой път се включвате в подобно състезание? Това е втория път, който идвам тук на трейл сериите. Стартирах преди 1 година точно тук на Кактус Рън. Какво ви накара да се включите за пръв път в подобно състезание? Занимавате ли се с някакви спортове? Каква е физическата подготовка, която е нужда на един човек? Занимавам се, аз съм инструктор по тайбол и всъщност спорта винаги е бил част от моя живот, още от съвсем малка. Бягането го преоткрих на малко по-голяма възраст. Всъщност всеки път се състезавам със себе си и наистина доставя удоволствие бягането сред природата и с много приятели. Каква е физическата подготовка, която ни е нужна, за да се включим в подобно състезание? За всеки индивидуално. В интерес на истината трябва да има човек подготовка, за да може да бяга, за да най-малкото да избегне контузии. Но когато го прави за удоволствие, това е физическата подготовка всъщност не играе толкова много голямо значение.
Изисква ли се някакъв специален хранителен режим преди подобен тип мероприятие? Да. Човек трябва да е разумен в храненето си, да не прекалява с цигари, с алкохол и разбира се, когато се интересува наистина от храни, които да подобрят неговото постижение, това е много важно. В колко километра ще участвате? 14. Това не са ли прекалено много километри? Не, даже съжалявам, че не се записах на по-голямата дистанция, но ще се представя добре, надявам се, на 14. Миналата година в коя дистанция участвахте? Миналата година беше 7. Така че увеличавам. Сега увеличавам дистанциите. В началото или в края е важно да дадем всичко от себе си? Човек трябва разумно да подходи към бягането си, стига да познава терена, е добре да разпредели силите си равномерно. Аз вече познавам терена и смятам, че общо взето при спусканията трябва да бъде малко по-внимателен заради самото естество на спускането, тъй като е малко по-технично. Но иначе човек трябва да бъде разумен при бягането си. Има ли напрежение малко преди старта? Не, няма. За да възстановите водния баланс на организма, поемайте течности на всеки 20 минути. Това е от особено важно значение през топлия сезон, когато тялото е подложено на по-голям риск от дехидратация. Задължително загрейте преди бягане. Например, преди тренировката вървете пеша в продължение на 10 минути, като постепенно увеличавате темпото. Загретите мускули са по-малко податливи на травми. Правете упражнения за разтягане след, а не преди бягане, когато мускулите са максимално загрети. Как решихте да се занимавате с подобни състезания? Мои приятели ме запалиха, такива, които са тренирали ориентиране, лека атлетика. И видях, че много забавно, с много хубави хора се събираме. Много е приятно цялото събитие и дава едно усещане така за енергичност и въобще приятно чувство. И това е водещо. Вие се включвате в дистанцията 7 км. Каква е физическата подготовка, която ни е нужна, за да издържим цялото това трасе? 7 км всеки може да ги избяга. Въпросът е с какво темпо. Това вече определя подготовката, която трябва предварително да има човек. Но ако не се напъва, всеки един човек здрав може да го избяга. Кажете ни за кой път се включвате в подобно състезание? От втори месец вече тичам. Участвам в бягания. Направих дължина от 8 км по време на Софийския маратон. Да, бягам в тези малки дистанции на трайл сериите. За първи път официално се включвам в това състезание. Всяка събота сутрин тичам в Южен парк, защото там има организирано бягане на 5 км. От 2 месеца правя това редовно. Какво ви носи бягането? Преди всичко в началото е много трудно. Получавах силна болка в мускулите от тези тренировки, а и все пак не съм съвсем млад. С напредване на времето се чувствам все по-добре. Освобождавам главата си от стреса. Чувствам се прекрасно. Как се подготвяте преди подобно състезание? Аз все пак съм един аматьор.
Подготовката при мен се изразява в тренировки 2 пъти седмично, тъй като работя и нямам достатъчно време, за да го правя по-често, а и времето става все по-студено. Рано се стъмва. В началото започнах с много малки разстояния, които с напредването увеличавах. Изисква ли се някакъв специален хранителен режим преди състезание? Да, разбира се. Мисля, че трябва да се упражнява контрол, а не да се храним с каквото ни падне. Теглото е един добър индикатор за бягане. Колкото по-лек си, толкова по-бързо бягаш. Човек трябва да се храни умерено и да не прекалява с количеството. Как се представихте в състезанието днес? Доволен ли сте? За първи път бягам на дистанция от 7 км с толкова голяма денивелация. Да, много съм доволен и очаквам да се представя още по-добре следващия път. След края на състезанието се намираме и до една от участничките, която избяга 14 км и до личния треньор. От тях ще разберем как се чувстват. Кажете ни първо малко повече за това как решихте да се включите в състезанието днес. Тичах за себе си, за здраве. Как се тича 14 км? С болки в корема и в газа. В задните части боли. Насякъде боли, но добре. Забавно беше, имаше много хора и така. 2 пъти щях да падна. Каква е физическата подготовка, която трябва да има всеки един човек, за да се включи в подобно състезание? Не знам, не мога да ви отговоря, за първи път ми. За първи път на 14 км? Да. И доволни ли сте от представянето си? Не знам за колко време съм ги изминала. Надявам се за час и 40 минути или за час и половина. Надявам се. Казвате, това до вас е личният ви треньор. Как се подготвя човек за подобно състезание? Подготвя се с много труд и желание. Принцип, хубаво е да излиза да тича, да обича природата. Специално това състезание, на което днес присъстваме, е за начинаещи бегачи, хора, които обичат природата, обичат да тичат. Може да се започне от съвсем начинаещ, както тя днес за първи път бяга. Съответно, надявам се това да и стане хоби, да и стане и традиция, да участва на всеки един старт от поредицата Trail Series, която всъщност е организирана от Run.bg. Има няколко дистанции днес на състезанието. Съответно 21 км, на която участват по-напреднали бегачи. Може да се нарече и професионални бегачи, тъй като те тренират всекидневно, всеки ден тренировки, най-различно естество, не само бягания, също така и колоездене, ски бягания зимата. Тук до нас има в момента един малък начинаещ бегач. Ето и нареждат се. Предлагам да ги попитаме те как се чувстват днес. Колко километра бяга? Всичката километра. Всичката километра. Колко е това, знаеш ли? 1 километър. И трудно ли ти беше? Да, но навръщане паднах. Падна? Да. Болеше ли? Не. Добре, имаше много деца, с които се състезаваше. Трудно ли ти беше? Имаше ли конкуренция? Не. Забавлява ли се поне? Да. За първи път ли бягаш тук на състезанието? Да. Ще дойдеш ли пак? Да. Ти колко километра бяга? 1. И забавна ли беше? Доста. Кой финишира, знаеш ли? 5. И хареса ли ти днес тук? Да. Кажи ми, кой те запали по това хоби? Някой вкъщи занимава ли се с бягане? Не. Да. Да, той бяга. Хубаво ли е да бягаш? Да. А трудно ли е? Не. И пак ще дойдеш, нали? Да. Знаете ли, че има сега едно коледно бягане, на което всички ще са маскирани? Ще дойдете ли да го гледате? Да. Да. Кажете ни на колко километра бягахте вие? 1. 7. От колко време се занимавате с бягане? 2 години. 2 години аз, да. Може би година и малко, не знам. Година и малко, да. 2 години, айде. И каква е физическата подготовка, която ви е нужна, за да се включите в едно такова състезание? Като тренираш всеки ден, си готов.
Да, като цяло всякакви видове тренировки. Примерно аз се занимавам и с други спортове, освен с стрелбяганията. И като цяло просто като тренираш, като поддържаш някакво ниво на бягане и така надграждаш все повече и повече и да, се получава. Какво тренираш ти? Ориентиране, ски бягане, биатлон и сега стрелбяганията. Има ли нещо общо във всички тези твои хобита? Да, абсолютно. Като цяло всичко, бягането и свързването с природата и всичко, да. Как се насочи професионално към спорта? Просто ми хареса просто природата и това, че бягам и много приятели, в смисъл, нали, запознавам с много хора и да, и така. Ти спортуваш ли нещо друго? Да, аз ориентиране, джудо и самбо и футбол. Кажи ни къде практикуваш всичко това? В планината. Имам си игрища, пък точно джудото ми е в училище. Всичко това, като се разхождам тук, ми е много приятно. Затова реших да спортувам. Имаш ли планове да се занимаваш професионално с един от тези спортове, които сега каза, че тренираш? Да, аз искам да започна да се занимавам с много такива неща, защото ми харесва. Трудно ли ти беше днес в бягането? Имаше ли конкуренция? Как се чувстваш? Да, имаше конкуренция. Аз не чаках да е толкова момичета и те по-големи от мен, но дадох всичко от себе си, за да стана трета и съм така в голямото класиране и съм доволна от моите постижения. Ти доволна ли си от своето бягане? Да, като цяло доволна съм. Определено има доста голямо надграждане от миналата година и да, като цяло съм доволна. Ще посетите ли Christmas Run? Да, абсолютно. Според специалистите, джогингът е идеалният спорт за всички хора с натоварено ежедневие, защото действа успокояващо и предлага много голяма мобилност. Сами решавате кога, колко време, къде и колко бързо да бягате. Според учени от Стратфордския университет, бягането удължава живота и отлага признаците на стареене с цели 16 години. Всички спортове, свързани с бягане, подобряват цялостното здравословно състояние на организма. Практикуването на джогинг стимулира метаболизма и поддържа мускулната маса. Още поддържа в добро състояние сърцето и белите ви дробове. Освен това, джогингът ни прави по-щастливи. То е чудесно средство за справяне с стреса и напрежението. Този вид натоварване стимулира отделянето на адреналин и ендорфин в тялото и така ви помага да се чувствате не само по-енергични, по-позитивно настроени и удовлетворени, но и по-еуфорични. След като и последният участник пресича финала, е време за крайното класиране в Cactus Run. При момчетата трето място на дистанция 1000 метра е за Борис Минков. Второ е за Дамян Креси и първо за Венцислав Тодоров. На 1000 метра при момичетата трета е Ина Галова. Втора Марта Деверчиева и първа Диана Роглева. При мъжете на 21 км трето място е за Мартин Кирицов. Второ за Веселин Цочев и първо за Росен Лиов. При жени на 21 км третото място е за Малина Квацкичева, второ за Анна Стефанова и първо за Моника Филипова. На дистанция от 14 км при жените трета е Надежда Ангелова, втора Галина Дженева и първа Антония Маринова.
При мъжете на 14 км трети е Тодор Павлов, втори Димитър Димитров и първи Катерин Стоилов. На дистанция 7 км при мъже третото място е за Ивайло Костадинов, второ Веселин Йорданов и първо място е за Димитър Генов. На дистанция от 7 км при жените третото място грабва Мартина Петкова, второ е за Мария Демерчиева и първо за Майя Недялкова. Как бе подбран терена? Понеже самите ние, организаторите, целогодишно обикаляме и търсиме различни трасета, където самите ние сме бегачи и обичаме да бегаме сред природата и търсиме различни места, интересни места. И гледаме да избираме точно места, които не са чак толкова. Примерно Витоша планина и пътеките са до болка познати на всички, но не са чак толкова достъпни за всеки един бегач. За Витоша ти трябва доста по-солидна подготовка и затова решихме, че тук трасето в Лозен планина позволява и на по-начинаещи бегачи да се включват. Или пък хора, които обичат по-бързи трасета и затова избрахме точно това трасе тук. И то е изключително живописно с гледка към езерото. То се намира точно на кръстопът между Плана планина, Лозен планина и Витоша. И гледките са уникални. Как става класирането? Класирането се извършва категория мъже-жени в различните категории деца 7 км, 14 км и 21 км, като класираме, т.е. награждаваме първите трима във всяка категория. Но по-интересното при нас е, защото сме верига състезания, ежемесечно организираме стартове, награди даваме, т.е. медали получават първите, но награди ги даваме на лотариен принцип, т.е. дори последния в класирането има еднакъв шанс с първи в класирането. Като най-добрите бегачи през сезона, най-добрите 20, те се състезават, те получават точки за челните си класирания и по този начин правим годишно класиране. И там награждаваме най-добрите бегачи през сезона. Тоест, за да си успешен бегач тук, трябва да си постоянен и да участваш често. Предстои ви още едно състезание. Бихте ли ни издали малко повече за него? Да, предстои коледно бягане. То се случва за трети път също. Коледното бягане, интересното при него е, че хората бягат облечени като Дядо Коледа, като Снежанка, като Елена Рудов, като Джуджета, като ангели сме имали и това придава една много така коледна и празнична атмосфера точно преди коледно-новогодишните празници. И да, мисля, това разнообразява самото състезание, как да кажа, сплотява хората и ги обединява, както знаем, нали, в днешното общество, нали, по-рядко имаме поводи, които ни сплотяват и ни се радваме, че успяваме да намираме такива интересни мероприятия или теми, с които да разнообразяваме ежедневието на хората. И на нас ни е по-интересно да организираме такъв тип състезания. Третото издание на състезанието "Да както срам" приключи. Едно е сигурно. Тук победители и победени няма, защото всеки един от участниците си тръгва от тук с усмихнато лице, зареден с много положителни емоции. Преживяването да си сред природата със свои приятели е невероятно. Ние ви оставяме с апела: спортувайте за здраве и за щастие!